Как да започнем с градинарството? Отглеждането на разсад от семена в домашни условия е приятно занимание за всеки градинар. Въпреки, че може да закупите готов разсад през пролета, ще имате много по-голям набор от възможности, като покълнете ваши собствени семена в домашни условия. Но безплатното не означава без усилие. Книгата «Да отгледаме храна безплатно» предлага разнообразни органични стратегии, за да поддържа растенията здрави и да се справя с проблемите. Тук ще откриете домашно приготвени торове, компостиране, мулчиране, предпазване от вредители, пермакултура, методи без копаене и всички тенденции в съвременното градинарство, които водят до максимален резултат с минимум усилия. А книгата Да отгледаме храна безплатно е за всички начинаещи и напреднали градинари, които знаят, че произведената храна е вкусна, полезна и устойчива.